момента съм с Георги Ганчев, собственик на марката Пага, която аз между другото страшно много харесвам. Георги, искам да те попитам, за вас измина една много силна година. Какво според теб ви движи напред в тази толкова динамична индустрия? Цяло това беше най-силната и най-слабата ни година. Много постигнахме, много не постигнахме. Това, което ни движи, е амбицията да правим красиви неща в България. Страхотно, аз също смятам, че това е една невероятна цел, за да правите още и още толкова страхотни дрехи. Кажи ми една дума, с която би описал това събитие тази вечер. Прекрасно. Много красиви момичета, страхотна организация. И последен въпрос те питам, каква е емоцията, която искаш ти и твоя екип да усещат, когато носят вашата марка Пага? Само и единствено любов. Нещо, което движи света, искаме нашите клиенти да чувстват. Страхотно. Страхотен отговор, аз също съм съгласна. Ако и вие сте фенове на стила и модата, оставете ни в сърчице. Също така може да ни последвате и да оставите коментар. Чао!